в предишното... Здравейте хора! В предишното видео, ако се сещате, ви обещах да играем Angry Birds 2. Реклама го видях и реших да я пробваме. Говоря така, защото съм малко болен. Ако видеото не се чува, да извинете. Направя всичко възможно, ако приправя да се чува. Даже и не съм отварял играта заради вас, чак цял ден и да го направя на клип, как отварям играта. Видя дали записва. Записва супер. И сега просто чакам да ми зареди. Да, ето то зарежда. То. Крайно време е вече играта ходи. Да, тръгва. Да, хора. Как виждате. То. Angry Birds 2. Толкова ми заради хора. Ето това. 2. Ай, че му се играе играта, бе. Хора, гледайте колко яко. Какво? Тези прасета ги знам зелените. Извинете, ако пъгла. Правя. Хора, това ще бъде за това. И до виждане.